Здравейте от Geraka.com. Представяме поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е съдомиялна машина от серията Teka DV741. Машината е с размер 45 см, което я прави доста интересна като модел. В момента виждате индикаторите във вътрешния панел на самата съдомиялна. Тя е с капацитет 9 комплекта, има електронно управление с дигитален дисплей, който наблюдавате, има 9 програми, 4 различни видове температури, кратка програма за 30 минути, деликатна и икономична програма, бърза и интензивна програма, показване на времето оставаш до края на избраната програма, отложен старт от 1 до 24 часа. Виждате отвътре всички елементи, тя в момента си е с заводската окомплектовка, все пак ще успеете да добиете добра представа за артикула. Има светлинни индикатори за работещ уред и избрана програма, има индикатор за липса на сол, омекотител и полиращ препарат, регулиране на височината на горната кошница. Виждате място, където се поставя и самата таблетка. Това е самата врата, цялата е иноксова. Отдясно е старт-стоп бутона. Има аквастоп система срещу вътрешни течове, троен филтър и интересен.